Привет, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как ще си приготвя едно предястие, което става много бързо, лесно е и освен, че е вкусно и бих казал много ефектно. А именно пълнени гъби портобело. Ето какво представляват. Страхотни гъбки. Първо, във всяка гъбка ще сложа масло. Така. След това ще ги посоля. И освен сол, ще сложа черен пипер, микс от черен пипер и сух чесън. Освен това, съм приготвил това хубаво парче шунка, което сега ще нарежа на малки купчета. Ето така, сега започвам да пълна гъбките с шунката. Не бягайте да. Горе-долу по-равно. Готови сме с шунката. Освен шунката, ще сложа и малко маслинки. Може да се сложат и кисели краставички и така нататък, но сега не е точно сезонът. С това разполагам. Ето така.
Така. Сега фурната е включена на 180 градуса. Гъбите отиват във фурната до полуготовност, така да се каже. Аз през това време ще настъргам на рендето това парче кашкавал. След около 25 минути извадих гъбките. Сега отново малко ще ги посоля. Малко ще сложа от черния пипер и сухият чесън. И това, което ще направя, ще сложа малко сметана. Супер. Тази малко ще я завъртя, ей така, и ще сложа още. Супер! Оп. Добре. И кашкавала, който настъргах. И връщам във фурната за още може би 10-15 минути. Моите пълнени гъбки портобело вече са готови, скъпи приятели. Изваждам ги от фурната и са готови за сервиране. Супер! Това е едно много вкусно и, както видяхме, лесно за изпълнение предястие. Ако ви е харесало, можете да си го приготвите по този начин, ако пък не, както вие си знаете. Благодаря ви отново, че бяхме заедно, и до нови срещи!